Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така ви напомням, че във вторник 12.00 ще излезе втори епизод на проект E30, а от понеделник сме нажило във Facebook страницата ми от 20.00, а линк към нея може да откриете долу в описанието. Също така може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега да започваме. Бебе, как можа да ми го причиниш? Беше само веднъж. А, само веднъж? Да, не, добре, кога добре. Стана това? Кога? Добре, чакай! Само това, което си мислили, ще стане сега? Сега, ще ти кажа. Добре. Просто бяха се скарали. Един ден плачеше и исках да я отеша. И изчука ли я бизрот? Добре, бе, как не... Добро успокоение! Когато бащата вземе приятелката на сина си. Окей. Okay. Какво хванеш приятелката си на кълп? Кое е първото нещо, което ще направиш? Ми не знам, сигурно ще разбия физиономията на нещастника или нейната, не знам, едно от двете. Тя мислиш ли, че няма да искаш том? Щом вече си е хванал на кълъп? Едно от двете вика. Тома, тя е за бой, не е за бой, момчето, смисъл, защото не е добър съвест, ама... А ти можеш да набиеш жена, така ли? Няма се замислиш, че проблема е в тебе. Само с сексията по главата. Е, това вече е нова идея. Добре, ако се изтърваш в приятелката си без да искаш и не си готов да станеш. Какви сега тия въпроси? Готини? Разчупени? Сексията, ма като извади ей такава сексия, като я тресне веднъж толкова шия. Аз искам да изкажа моето възмущение, защото всяка вечер по всички телевизии една и съща реклама дават за дъщеря и майка да ти имат разстройство, да ти имат разстройство. Може ли всяка вечер това го дава? Може ли всяка вечер? Аз вечерам, гледам телевизия и те ми пускат за разстройство. Е, ти разстройство. И всеки ден ни минава, нали? Бах ти рекламата. Сега е момента да ти вземат апартамента. Сега е момента да ти вземат апартамента. Раз, два, три, апартамента дай си ти. 4, 5, 6, бездомен си от днес. 2021 започва с 2021 взети апартамента от Казан Бет. Заложи и своя сега. Ясно. Дени. Време е да се изпитам. Кажи едно двуцифрено число. 25. А защо не 52? Сяда и двайка! Стани ти! Си много хитер. Кажи ми едно двуцифрено число. 33. А защо не? Усмихна се госпожата. Си ми хитрец. Я да видим сега колко си добър по биология. Кажи ми, моето момче, какво ще се получи, ако маймуна се кръстоса с крокодил? Страшен грозник, госпожо! Глупости! Маймуна не може да се кръстоса с крокодил! Не могат да се кръстосват! Е, при вас как се е получило? Как си знаех? Двойка получаваш! Тъй са все лоши госпожите. Не разбират от майтап. Като надживееш сабскрайбърите си, които междувременно ще са умрели от скука, ще изглеждаш като треньора на футболните ни национали. В смисъл? Е, виж там. Какви са тия лисици в твоя канал? Какви да са лисици, като лисици? Добре, ама... Ти да не си на 7. Не може ли да измислиш някакъв тренд като за човек на 40? А ти на колко си всъщност? На 23. Вау. Вау. Като надживееш са... По скалата от 1 до 10 колко голям хейтър съм. 11. Само на мене ми стана странно като каза да измисли тренд за 40 годишен. Аз си мисля, че като стана на тази възраст, нищо няма да ми е тренд. Леле, ако това е Дочев на проверка,
А сега да е. Осме, бе. Революция Z, кой ги помни? Чакай, тъпи ми, брат. Чакай малко. Сега да видим, братчето. Хвана ги. А ти как се разкараш? Изненада. Брат ти го няма, нали? Познай защо. И кой го разкара? Аз бе, мило. За да не ни пречи. Супер, ама няма да можеш тази вечер. Как така? Ми, имам да чета. Ти ли бе? Да четеш? За шофьорските курсове трябва да преговарям въпросите. Айде де, ще ги преборим заедно. Знаеш колко ми липсваш? И ти ми липсваш, ама айде като се превърнем на София. Нали бяхте скъсали? Кво става тук, бе? И тя учи за шофьорските курсове. Ето де, вече скъсахме. Не. Ти трябва парашут, за да скочиш от самолет. Трябва ти парашут, ако искаш пак да скочиш. Всеки месец плащаш за безплатните минути. Когато вашите ти кажат, ей красавец, всъщност са фукат. Не можеш да щупиш огледало. Можеш само да го размножиш. Зоологическата градина е затвор, в който всички затворници са невинни. Мисле, да. Защо ако си отъркан черния панталон в кола, отърканото седи бяло, а ако си отъркан белия панталон в кола, отърканото седи черно? Осъзнаваш ли, че един ден ще спрат да ни питат какви искаме да бъдем и ще започнат да ни питат какви сме искали да бъдем? Когато си втори на състезание, означава, че си първи от загубилите. Смуки, смуки, смуки! финала беше брутален. Смуки, смуки. Bro, I am a person. Just because I can... What the fuck?! I don't clap my shoulders together. Does not mean I'm not a person. Bro, когато можеш да шляпаш с рамене. Just because I can... The fuck?! Аз че добре съм, че. Ти имаш ли си гадже? Що? Искаш да ми го откраднеш ли? Не, само просто така питувам. Имам, да. А какво търсиш тук, ако имаш ти гадже? Това не е Тиндър, нали се сещаш? За какво си ти тук, ако имаш гадже? Ти ако имаш гадже, ти не трябва да бъдеш тук, за когато тук има само хуйови. И всички си търсят подката да ти я виждат. Ете сега аз ще ти кажа. Може ли да ти я видам подката и да го ева твоето гадже? Ама аз още не ти го кладех в подката, ти правиш а. Ти си много напален, ти много искаш хуйови. Аз още не ти го оставя в подката, ти правиш а. Това не е хубаво. Да знаеш, ти си много напалена футка. Здравей, как си? Това на македонски ли беше, не знам, паче то пич е много откачен. Какво става? Пак си нещо тъжна. Искам да се разделим. Да. Тъй ли, защо? Много се стиснат. Вземи пестена. Къде е кутията, ма? Много ли си отворен? Като попски ръкав, бейби. Днеска всички нещо сме много отворени, браво. Моля да не се карате. Моля ви да не ми казвате какво да правя. Госпожо, какво ще правите до вечера? Любо, ако обичаш. Госпожо, просто исках да ви поканя да дойдете с нас до вечера в един клуб, в който се събираме малко музикало. Госпожата и клуб. Що бе? Нека дойде да я видим колко е бива в танците. Нали е танцорка? Госпожо, вземете си учебника по литература с вас. Фаз. За компания. 12 тя ли беше? Какво беше? Така си и мислях. Ще дойде без учебник. Аз съм го гледал. Иван Вазов. Може да се бъркам обаче. Господи Николова, това ти ли си? Взехте в първия момент за някоя ученичка. Мерси за комплимент. Така. Надъхал се е нашия. Здравей, но ми е неудобно, се притеснявам. Обаче не знам къде е жена ми. Окей. Значи сестра има рожден ден. Аз оставих тук да паркирам колата и сега не знам къде. И? Добре, ама аз как да ти помогна? Не, спокойно. Значи аз по принцип като говоря с красиви жени, тя жена ми скача от нищото. Реално, ти вече ми помагаш. Какво ти помага, бе? Какво ти помага? Пак ли си търсиш някакви оправдания да ми говориш с някакви коври, а? Аз ще ти кажа, само един път да се прибереме вкъщи, ще те отправя.
Ти видя ли на какво прилича тази? Поне да беше красива, тя някаква уличница. Абе, тя жена е много красива. И чак по-мъж от него ми се струваше. Те изневеряват, когато имат годежен пръстен на ръката си, а ти си мислиш, че на теб няма да ти изневери, защото сте заедно на профилната снимка във Фейсбук. Аааа! Не да те гушна, бе, пчела. Не мога. Можеш ли да целунеш себе си? Моля! Я изучавам за последен път. Лошо смесих веществата, сълзите текат. Даскалката ми подава епроветките. Аз ги смесвам и се моля да не гръмнате. И ето почва нещо да кипи. И аз падам на колене и се моля на всички богове да не гръмне ме. И я та изучавам за... What the fuck? Това е по-добро от оригинала. Не мога. Аз ще станеш като пораснеш голяма. Полицайка. Що искаш да станеш полицайка? Да убием некои. Ще станеш като пораснеш голям. Да убием некои. Ама то полицаите по принцип не би трябвало да убиват. Здравей. Госпожа, действително сте красива. Това е сфана. Обаче направихте 120 грешки. Не може да правите такова нещо. Елате във Балчик, ще ви вържа един камък на врата и ще ви потопява в морето. Ще да я потопи в морето. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да пъсте лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.